с номер 14 е Михаил Танев, с 15 Цветелин Младенов. И има двама състезатели. 12 номер, това са с белите маратонки Радослав Колев, с червено-черните е Боян Тенев. За отборът от Благоевград, представителят на Югозападния университет, с номер 7 Александър Христов, с номер 12 Никола Трайков, 13 номер Антони Илиев, 23 Пламен Дончев и 25 Едрин Кудинов. Съдии на днешния двубой ще бъдат Манол Асенов и Радослав Дяков. Първа спорна топка с членът Радослав Колев, което значи, че първата атака ще бъде за казино капитал Спартак МВР. Боян Тенев излиза. Пропуск от тройката на Боян Тенев и борба за Пламен Дончев. Той към Александър Христов. Христов от школата на Овергас. Данин Кудинов пробива чудесно към Дончев. Той с един дрибъл пропусна под сами кош Дончев. Град в този момент е спряна. Някакъв проблем има. Треньорското дуо, което води казино капитал Спартак МВР, е в състав Красимир Драгоев и Борислав Арсов. За академик Благоевград, старши треньор Божидар Гьорев, негов помощник е Николай Хаджиев. Кажат какъв е проблема, поради което играта без спряна и в момента се бави. Вече всичко е наред. И отново атака за казино капитал Спартак МВР. Маденов към Радослав Колев, той сам на тройката. Михаил Танев тръгва, подава към Сара Лиски. От Пламен Дончев топът излезе в аут. Боян Тенев. Тръба на Тенев. Торзнел в мача, този път успява. 2-0, първия кош е за казино капитал Спартак МВР. По Трайков пробива, пропуска. Дели Маденов, възможно за бърза атака. Маденов към Боян Тенев, втори кош за Тенев. Пламен Дончев. Тръба на Дончев, неуспешна, те не взима борбата. Към Сара Лиски подава Младено, Сара Лиски вкарва и е фаулиран. Проблемът преди малко е бил в таблото на залата, което спря в момента, така че нито се отчита време, нито резултат, така че... Може и да не успявам да ви казвам точност, но със сигурност в момента резултатът е 7-0 за играчите в черно. Нарушение тук на Цветелин Младенов срещу Александър Христов. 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 Блокиран бе опитът на запас от Радослав Колев. Фил Танев получава. Танев с 29 точки предишната контрола на Спартакли. Мерси обаче тук при паса и капът излиза фаул, ще бъде тя притежание за Благоевградчани.
Дончев топката за Академик. Нарушение на Боян Тенев. Никола Трайков получава. Добре, познат ви той от изявите му в Спартак Плевен в националната баскетболна лига. Трайков, нарушение на Асен Сарелийски срещу него. Сарелийски доминали сезон играше в Черноморец. Александър Христов, сам е на тройката. Христов и първа успешна стрела за играчите на Академик. Нарушение сега на Христов. Получава към Сарелийски. Пропусна Сарелийски, взима си борбата и фал и кош за Асен Сарелийски. Нарушението е на Дарин Кудинов. Смяна ще има в състава на домакините. Сарелийски ще напусне, ако вкара този наказателен удар. На него място ще влезе Христо Господинов. Става факт тази смяна. Фаул на Цветели Младенов. Нова смяна става на домакините. Владислав Шоранов се появява в игра място на Младенов. Резултатът 10 на 3 за Казино Капитал Спартак Мевре. Добра атака тук можеше, не успя да завърши, да получи хубав пас Трайков, а Александър Христов успява да вкара втория си кош. Втори за Академик. Тане получи, но без стъпил на крайната линия. Късмет тук за играчите Синьо, че Тане без стъпил на крайната линия, иначе ще да отбележи лесен кош, спустиха го те. Трайков, стрела на Никола Трайков, пропуск. Владислав Шуранов, нарушение на Дарин Кудинов, второ. За него. Боян Тенев. Тръба с обръщане. Успява да отбележи 12 на 5 резултата. Той Илия стрела тройката къса. Фил Танев. Към Шуранов. Радослав Колев стреля. Пропуска борба за спорна топка. Тя ще бъде за Академик Благоевград. Добра комбинация на гостите от Благоевград и Александър Христов. Вкарва третия си кожа в мача, третия и за Благоевградчани. 7 точки за него. 12 на 7 е резултата. Танев, много лош пас на Михаил Танев.
прати топката в публиката и сега смяна, излиза той на негово място с номер 10 Иван Ценов. Кола Трайков. Александър Христов стрела за две точки и нов кош за Христов, който бе оставен сам. Боян Тенев, опит от тройката, девета точка за Тенев. Кудинов за две точки, неточно. Борба за Антон Николов да прати топката към Христов. Христов пропуска. Тук има нарушение на Радослав Колев. Нарушението е срещу Антон Илиев и топката остава за Академик Благоевград. Христов. Христов към Пламен Дончев, стрела на Дончев от тройката и бележи Пламен Дончев. 15 на 12 резултата. Ползвам Казино Капитал Спартак МВР. Господинов към Боян Тенев. Нарушение на Дарин Кудинов. Трето за състезателя. Александър. Една минута има до края. Първата част Александър Гогов се появява в игра на място на Войслав Шуранов за домакините. Боян Тенев се освободи, получи, беше само още стреля, все пак Гогов получи под кошето. Две точки се зачитат. Тъй като Антон Илиев направи този чудър, след като топката се ударя в таблото. Дарин Кудинов. Нарушение срещу Кудинов. 30 секунди до края на първата част. Кудинов на наказателната линия успява при първия си опит. И при втория 17 на 14 резултата. Иван Ценов загуби равновесие. Ценов не е типичен плеймейкър и може да трудно се изнася от топката. Христо Господинов стреля изпусна, след това топката стигна до него. 15 секунди има до края. Грешка на Боян Тенев. Възможно за бърза атака. Пламен Дончев успява да отбележи. Гогов. Стрелба зад центъра. Пропуск. И край на първата част при резултат 17 на 16 в полза на Казино Капитал Спартак МВР. Домакините. Този мач водят само с една точка, след като тръгнаха с 7 поред. Караха преди 7 точки срещата, след това гостите от Благоевград се окупитиха най-вече благодарение на в началото само Александър Христов беше така преди 2 точки за тима, след това предината им бе намалена, предината на домакините бе намалена и сега е само една точка. 9 точки за Спартак има Боян Тенев с 6 Асен Саралийски с 2 Александър Гогов. За Благоевградчани и Пламен Дончев с 5, Дарин Кудинов с 2, както и казах Александър Христов с 9.
получи таблото за Атрайца. Се оправи, така че не съм визогъл за резултата. 17 на 16 е той след първата част за Казино Капитал Спартак МВР. Става на гостите, няма нито една смяна. Александър Христов 7, 23 по Андон, 14 Антоний Лив, 12 Никола Трайков и 25 Дарин Кудинов. За домакините същите, които завършиха първата част, 10 Иван Ценов, 9 Александър Голов, 11 Христо Господинов, 12 Боян Тенев с червено-черните маратонки и другия 12 номер Елослав Колес с белите маратонки. Голов. За малко да изпусне топката Росав Колев. Побива към Боян Тенев. Той обаче сбърка при паса. Пламен Дончев. 2 на 1. Дончев към Христов. Дястърка Христов пропуска. Там Антоний Илиев пропусна добавката. След това отново не успя да отбележи. Росав Колев към Христо Господинов. Гогов, стрела тройката на Гогов, неточно, борба за никого, но от Иван Ценов топката излиза в фаул. Никола Трайков, тръгва на против Трайков, добре се задържа въздуха и е фаулиран. Трайков ще изпълнява два наказателни удара. Точен само при втория си опит и изравнява резултата 17 на 17. Разчита на по-надон срещу Иван Ценов, Гогов към Михаил Танев, който се върна на терена. Заменяйки Ярослав Колев, дава Танев към Господинов. И първи две точки за Христо Господинов. Трайков. Трава Никола Трайков, пропуск. Гогов обаче е избутал Дарин Кудинов. Първа смяна ще има в състава на Академик Благоевград с номер 4. В игра ще се появи Георги Станков. На място на Дарин Кудинов влиза той. Александър Христов с топката. Към Пламен Дончев. Дончев. Към Трайков. Спя да спаси топката. Имат време за нападение благоевградчани. Трайков. За три точки не успява. Сам е изпуснат Ивайло Вучков, който се е появил в игра за Казино Капитал Спартак МВР и прекъсване. В този момент взима Бождар Гьорев. Недоволен от последните нападения на своя отбор. 21-17 става резултата за домакините в черни екипи.
двата отбора се връщат на терена след края на това прекъсване. За Академик Благоевград е излязъл Пламен Дончев, на него място с 11-ти Иван Мирчев влиза. Александър Христов пазва от Иван Ценов. Христов греши при подаването. Христов. Добра защита на Ценов. Тук е нарушение на Никола Трайков. Спира бързата атака. Тенев. Тенев към Ценов. Само Михаил Танев. Пропуснат Танев. Борба за Станков и нарушение на Христо Господинов. Христов. Христов. Малко интересна трябва се опита да направи Христов. Не успя. Боян Тенев хвана борбата към Христо Господинов. Той към Танев. Танев пропуска борба за Георги Станков. Саме Трайков. Забива красиво Никола Трайков в коша на домакините и 21-19. Ценов, за малко да изпусне топката. Пас към Христо Господинов, той е фаулиран тук от Антонио Илиев. Смяна, сега встава на Клини Благоевград. Пламен Дончев се завърши на терена на място на Александър Христов. Ивайло Вучков. Рабана Ивайло Вучков. Пропуск. Борбата е за Михаил Танев, който надскочи Георги Станков. Иван Ценов. Няма да бърза. Христо Господинов. Боян Тенев. Ценов. Рабана Иван Ценов и две точки за него. Дончев, нарушение. Антон Илиев получава крачки на Антон Илиев. Този кош няма да се зачита. 23-19 става резултата. Вучков. 8 секунди задно поле. Ето Вучков тупна топката в кръка си и тя се върна назад. Смяна. Венцислав Мануилов ще замени Боян Тенев в става на Казино Капитал Спартак МВР. Резултатът остава 23-19 ползва на домакините. 4 минути 55 секунди има до края на първото полувреме. Никола Трайков стреля от тройката и бележи Никола Трайков. Всичките 6 точки за Благоевградчани в тази четвърт са дело на Никола Трайков. 23-22 води отборът на домакините в черни екипи. Иван Ценов към Вучков, той стреля. Неточно. Борба за Георги Станков. Мирчев.
решение на Станков. Срещу Христо Господинов след грешния пас на Иван Мирчев. Танев бе изпуснат сам и бележи Михаил Танев. Първи кож за него е това. Гари Станков. Нарушение на Вучков срещу него. Два наказателни удара трябва да изпълнява Георги Станков. Точен Станков при първи опит. Точен и при втория. Отново само точка изоставане за Академик Благоевград. Смяна за първи път в игра с номер 5 се появява Иван Крайков. Той влиза на мястото на Антон Илиев. Владислав Шорамов се завръща в игра за казино капитал Спартак МВР. Той пък смени Венцислав Мануилов. Крачки на Иван Ценов. Малко да сбърка с паса Мирчев. Дончев към Никола Трайков. Трайков. Нарушение на Иван Ценов и Трайков ще застане наказателната линия. Трайков играе с превързан палец на лявата ръка заради контузия, получена на тренировката на отбора. На първи опит. Точен е при втория. И изравнява резултата за втори път. В този матч резултатът е равен 25 на 25. Е сега. Предишни път беше след при 17-17, отново след успешен наказателен удар на Трайков. Иван Ценов. Вучков получава под кошето от Танев. Вучков. Стрелба на Танев от тройката. Неточно. Борба за топка за Казинко Питов Спартак МВР. Капитанът на домакините Асен Сарлиски ще завърне в игра. На мястото на Иван Ценов влиза той. Безабрамен Вучков сам изкарва. Много изведе своя отбор напред. Пламен Дончев. Нарушение на Христо Господинов срещу Иван Крайков. И Крайков ще изпълнява два наказателни удара. Трябва при първи опит на Крайков. Къса при втория и борба за Владислав Шорамов. Тук е съденосена топка, въпреки че съм спокойно можеше да се остави. Тя притежание на Академик Благоевград и да бъде завършена атаката. Дончев добре се освободи. Дончев стреля пропуск. Борба за Ивайло Вучков. Вучков към Сенсар Алийски. Той към Шуранов.
Саралийски, Вучков. Саме Вучков на тройката, не стана там смяната. Пропуснала стрелата. Борба за Трайков. Мирчев. Мирчев. Нарушение срещу Мирчев. Той успява и да отбележи. И ще застане на наказателната линия. Резултат отново е изравнен. Ако Мирчев успее да вкара за първи път, напред ще излезе отборът на Академик Благоевград. Минута и 47 секунди остават до края на първото полувреме. Стани Младенов с номер 15 замени Владислав Шуранов. Мирчев вкара от наказателната линия. И Академик Благоевград повежда с една точка. Вучков, нарушение срещу Вучков и той връща коша. Нарушението на край. Не, кошът не се зачита. Поставите. Нарушението на Крайков. Бучко сега стреля и този път успява да вкара. Така че отново извежда отборът си напред. Дончев. Дончев връща веднага двете точки. Пламен Дончев. 30 на 29 за Академик Благоевград. Сарайски получава под коша и е фолиран от Георги Станков. Отново не се разбраха при смяната. Играчите в синьо. И бе оставен сам Сарайски. Почваме при първи опит. 55 секунди. Има до края на частта Цар-Лийски, успява при втория. Осма точка за него. Пламен Дончев срещу Христо Стоимов. Дончев тръгна на пробив, лявата ръка пропуска. Стели Маденов. Блокиране чудесно от Никола Трайков. Сега Иван Мирчев към Дончев. Трябва да направи Дончев добре към Крайков и две точки за Академик Благоевград. 26 секунди преди края на първото полувреме. Александър Христов смени Пламен Дончев за тази защита. Стели Младенов. Сарайски. Крачки на Асен Сарайски. И 14 секунди при края на първото време. Божидар Георев взима прекъсване за Академик Благоевград. При аванс една точка за неговия отбор. Интересен добой се получава до момента. Като изключим първите няколко минути, които домакините тръгнаха по-силно, след това матчът е равностоен. Прекъсването. Да видим. Какво ще измислят за тази последна атака играчите в синьо.
Крайков. Към Иван Мирчев. Мирчев подава към Никола Трайков. 6 секунди остават. Александър Христов. Трайков е сам. Задържа се във въздуха Никола Трайков. И успява да вкара страхотна тройка в последната секунда с нея. Академик повежда с 4 точки, 35-31 на почивката след пауза. От 15-ти на минути този двубой ще продължи с второто си полувреме.
Здравейте отново, уважаеми зрители на bgbasket.com и на Sportmedia TV, пак сме зад Трябвица, където продължава. Продължаваме с второто време на приятелската среща между отборите на Казино Капитал, Спартак МВР и Академик Благоевград. След първите 20 минути гостите от Благоевград водят с 4 точки, 35 на 30, но сега Дарин Кудинов с номер 25 стреля. За гостите от тройката не успява. Отбележи. Дорита става, Дорита в синьоса. 7 Александър Христов, 12 Никола Трайков, 13 Антон Илия, 23 Пламен Дончев. За Казил Капитал Спартак Мевре сега 12 номер Радослав Колев стреля от тройката и той пропуска. А на терена освен него са 15 Светелин Младенов. Сенсар Лиски капитана, 14 Михаил Танев. И другият, вторият игра с 12 номер е Боян Тенев. Той е с червено черни маритонки, Колев, Вандоса Колев е с бели. Пламен Дончев тръгва на пройв, чудесно. Отиграва на Пламен Дончев, бележи. И Мик дърпа напред с 6 точки сега. Грешка на домакините и отново Дончев. Втори поне кож за него, 8 точки преди нас за гостите. Тенев. Саралиски остана с по-низкия Дончев. Крачки на Сен Саралиски. Трайков получава срещу Иван Боян Тенев играе той. Трябва се връща на Трайков пропуск. Там борба за Антон Илиев. Той пропусна обаче. Тенев от ръката на Дарин Кудинов топът излиза в аут. Остана сам Радослав Колев, след това бе фаулиран от Антон Илиев. И ще изпълнява два наказателни удара Радослав Колев. Успява с малко късмет да отбележи втория, 39 на 32. Води Академик Благоевград. Трайков. Страхотно отиграване на Никола Трайков, който завършва в коша на домакините. 12 точки за него. Най-резултатен той в боя. Става с точка. Другият с 11 точки по Дончи с неговият съотборник. Боян Тенев от тройката. Бележи Тенев и той става с 12 точки. Дарин Кудинов. Нарушение. Тук определено имаше на Тенев, но не бе отсъдено. Все пак топката остава за Академик Благоевград. Трайков. Стрела на Трайков. Пропуска. Крак. Топка за Академик Благоевград. Освободи се Дончев, стрелба на Пламен Дончев, неточно, борбата е за Никола Трайков. Христов. Трайков трябва да стреля, 5 секунди има за атака, неточно, борба за домакините в черното с Стели Младенов. Радослав Колев получава. Двоен дрибъл на Радослав Колев.
правилно видян от съдята Радослав Дяков. Даринко Динов към Христов, стръба на Александър Христов, бележи. Следателят с номер 7, първи Кожанел след първите минути на двубоя, когато той вкара първите 9 точки за Академик. Предината на гостите 8. Боян Тенев към Сара Лиски. Фил Танев, добре. Добра защита на Пламен Дончев. Никола Трайков. Към Дончев, стръба на Дончев, къса. Коля получава. Пропуска. Дарин Кудинов спаси топката. Може за гостите 4 на 2. Пас зад гърба на Дончев към Антон Илиев. Той пропусна, но си взе борбата. Бележи 10 точки. Е преднината на гостите при кож за Антон Илиев това. 10 точки. Вече водят гостите. 45 на 35, 5 минути и 20 секунди остават до края на тази трета част. По-добро начало на играчите в Сиен, това второ полувреме. От 4 точки авансът им стана 10. Прекъсвато Александър Голов с номер 9, Антон Николов с номер 5 и Христо Господинов с номер 11 са влезли в игра за Спартаклии. Голов към Сара Лиски, Боян Тенев. Стана Голов на тройката, пропуска, борбата е за Пламен Дончев. Христов към Никола Трайков, той към Антон Илиев, нарушение на Христо Господинов. Опасен Сарлиски, топът излиза в аут. Христов, тръба тройката на Александър Христов. Три точки за Александър Христов и цели 13 преднина за отбора на Академик Благоевград. Гре. Малко да сбърка с паса тук. Боян Тенев, все пак Антон Николов стигна до топката. Което е нарушение на Пламен Дончев. Смяна сега Дончев ще излезе на него място, се завръща Пламен Мирчев. Иван Мирчев, прощавайте. Христо Господинов. Нарушение на Никола Трайков срещу Христо Господинов. Той отбеляза. Един наказателен удар Боян Тенев. Излиза на него място Ивайло Вучков. Пропуск на Христо Стоев, Никола Трайков там. Спорна топка. Тя е за казино Капитал Спартак МВР. Thank you.
Вучков, Антон Николов, Христо Господинов. 7 секунди за атака. Вучков стреля от ръката. Къса е стрелбата на Антон Илиев с борбата. Господинов. Господинов се оплаши и не отигра правилно ситуацията. Ето което прави нарушение. Богов тръгва на пробив. Подава на Вучков, той стреля до тройката. Пропуска, борба за Антон Николов и две точки за Николов. Христов към Иван Мирчев, нов Христов. Антон Илиев. 10 секунди имат за нападение гостите. Христов, сам е Никола Трайков на тройката. Бележи. Никола Трайков. 15 точки за него. 51-39 водят играчите от Благоевград. Отборът на Югозападния университет. Сега нарушение в нападение на Антонио Николов. А Георги Станков с номер 4 се завършва на терена на мястото на Дарин Кудинов, влиза той. Иван Мирчев. Две точки за Иван Мирчев след този пробив бе оставен сам. Той 53-39 вече водят гостите от Благоевград. Антонио Николов. Томасен Саралиски. Саралиски се обръща и вкарва. Георги Станков. Трайков сам е Александър Христов. Стрелба от тройката. Пропуска. Борба за Христо Господинов. Нарушение на Георги Станков. Минута и 57 секунди остава до края на трета част. Два наказателни удара ще изпълни Христо Господинов, тъй като това е пети отборен фаул на Академик. Точен е само при втори опит Господинов. 53-42. Христов, Трайков. Иван Мирчев. Добре към Христов. Стрелба тройката на Христов. Къса. Саралиски взима борбата. Пропуск. Иван Мирчев. Не успяха добре да се организират тук гостите на тази бърза атака и в крайна сметка пас на Мирчев бе неточен. Антонио Николов. Гогов, стрелаторът Александър Гогов. Бележи Александър Гогов. И прекъсване взима Божидар Гьорев. Минута и 12 секунди при края на третата част при резултат 53-44 за неговият Академик Благоевград. Най-напрекъснато състава на
Казино Капитол, Спартак Мевере няма промени. Същото важи и за този на Академик Благоевград. Георги Станков, Иван Мирчев, грешен пас на Мирчев. Паска на Тони Николов, сега той бележи. Седем точки предина вече само за гостите от Благоевград. Серия от 7 на 0 за Спартакли. Сега грешка и на Георги Станков Гогов. Обаче изпусна да забие. Иван Мирчев взе борбата. Обаче подаде в ръцете на противник. Саралийски. Крачки имаш тук на Христо Господинов. И успява той да вкара. Девет на нова серия. Станков от тройката, не точно. 9 секунди избърза, трябваше да играе до края на чиста. Георги Станков, 5 секунди, Вучков. Антон Николов на 2 метра зад линията за 3 точки. Стреля и спуска и така крайна. Трета част при резултат 53 на 48 за Академик Благоевград. Начало на последната четвърт. 11 Иван Мирчев, 23 Пламен Дончев, 5 Иван Крайков, 13 Антон Илиев, 4 Георги Станков за Академик. За Казино Капитол Спартак Мевре 9. Грешен пас на Дончев към Трайков за Казино Капитол Спартак Мевре 9. Александър Гогов, 13 Асен Сарлиш, капитан на отбор 8 Ивайло Вучков, 11 Христо Господинов и 5 Антонио Николов. Пас към Сарлиски под кошето, той бележи и е фаулиран. Чини от наказателната линия Сен Саралийски. Само две точки вече прената на Академик. Антонио Илиев не можа да хване топката. Антонио Николов, Гогов пропуска, не, отбеляза Александър Гогов и прекъсване взима Божидар Гьорев, след като резултатът е изравнен само 39 секунди след начало на последната част.
Никола Трайков. Не, няма се връща Хира Трайков. Остава същата петица за Кадмико. Остава същата петица и за Казино Капитол Спартак МВР. Играта сега е подновена. Станков към Антон Илиев. Грешен. Не, Иван Крайков спаси топката, иначе пас на Илиев бе грешен. Мирчев, Станков, Дончев, пробив на Дончев. Спиране от Саралийски. След това Крайков не успява спаси топката. Антонио Николов пропуска, борба за Господинов. Нарушение. Много сме в наказателната линия. Отново пропуска, борба за Антонио Илиев. Смъртът става равен. 53-53 Станков. Иван Мирчев. Чудесно към Крайков. Там нарушение на Саралийски. Дончев. Боян Дончев. Танков. Смя да стреля. Пропусна в крайна сметка. След това прави нарушение с Танков. Гогов. Сам Антон Николов на тройката. Пропуска. Там борбата е за Гогов. И повежда отборът на Казино Капитол Спартак МВР. А този на Академик Благоевград продължава да не може да отбележи. Пламен Дончев. Нарушение отново на Саралийски. Четирима човека. Ще сменя Божидар Георев. 7 Александър Христов, 21 Костадин Костов. 14 номер Атанас Иванов и 8 Виктор Постаджиев влиза в игра. Остава само 11 номер Иван Мирчев. Постаджиев. Христо Костадин от края на топката към Гогов. Вучков. Гогов от стрелбатора, като Александър Гогов пропуска. Саралийски обаче за борбата, бе фаулиран след това. Саралийски получава много нарушение стручнено. Сега на, това е на Виктор Постаджиев. Два наказателни удара ще изпълнява Асен Саралийски. Точно само при първи опит, но се пребори за топката. Господинов, нарушение. Не спортсменско. Срещу Христо Господинов на Атанас Иванов.
Само при втория опит бележи Господинов. 8 точки за него. 57-53 за казино като Спартак МВР. Гогов. Грешен пас към него на Господинов. Иван Мирчев. Мирчев към Александър Христов. Господин Костов. Саме Христов. Стрела на Александър Христов. Пропуск. Господинов към Гогов. Чудесен пас на Гогов към Саралиски. Две точки за капитанът на казино капитал Спартак МВР. 59-53. Танас Иванов към Мирчев. Александър Христов. Господин Костов стрела тройката. Но точно Саралиски с борбата. 4 на 1. Господинов пропусна, след което направи и нарушение. Мирчев, Александър Христов. Права от тройката на Иван Мирчев. Пропуска борба за Виктор Поштаджиев. Поштаджиев, Саме Мирчев. Подава му. Той към Костадин Костов. Права от тройката и на Танас Иванов. Той пропуска. Антон Николов стрела. И кош за него. 59-53. Костадин Костов бележи тройката Костадин Костов и най-накрая спира серията на своя отбор без кош. 22-0 беше тя за казино капитал Спартак МВР. Иван Руньов сега се появява в игра за домакините. Той заменя Александър Гогов. Нарушение в нападение пък на Христо Господинов, а отново четворна смяна в състава на гостите. 4 Георги Станко, 12 Никола Треков, 5 Иван Крайков и 23 Пламен Дончев. Влизат в игра. 4 минути 40 секунди има до края. 61-56 за казино капитал Спартак МВР. Костов. Георги Станков отново към Костов. Стробана. Костов за две точки. Пропуск. Бучков в стопката. Към Христо Господинов. Той вкарва от самия кош. Станин Костов към Георги Станков. Той към Никола Трайков. Крайков пропуска. Там обаче най-правилното място е Иван Крайков и две точки за него. Е тази борба в нападение. 5 точки при нас за домакините. 4 минути до края на матча. Руньов. Христо Господинов. Хранаха топката гостите. Господин Костов към Георги Станков. Той към Никола Трайков. Трайков към Дончев и нарушение срещу Дончев и кош за него. Сети 3-60 резултата. Дончев пропуска от наказателната линия. Руньов към Асен Саралиски. Руньов. Нарушение на Дончев, което ще го изпрати на наказателната линия. Руньов.
Той е при втори опит, две точки за него. Пет преди Наза, Казино Капитал, Спартак МВР. Един Костов, стрелба от тройката. Пропуск. Антон Николов греши при паса, но топката се върпа нея след това. Нарушение. Нарушение на Николов. Срещу Костадин Костов. И два наказателни удара. Ще изпълни играч номер 21 в синьо. Антонио Илиев пък се връща в игра за Академик. Сменя Иван Крайков той. Състава на Казино Капитал Спартак МВР пък се появи Ангел Ташков. Стоян Костов успява при първия си опит. Сега при втория Костов. 65 на 62. Тук аут. Топка за Академик Благоевград. След грешката на домакините. Трайков към Георги Станков. Много Трайков. Издравнява резултата Никола Трайков с тази тройка. 65 на 65, 2 минути 45 секунди до края. Бо чудесен чадър на Трайков срещу Вучков. Затова не можаха с топката. 2 секунди имат за атака. 24 секунди нападение са отсъдени. 24 секунди в нападение за Казино Капитал Спартак МВР и топка за Академик Благоевград. Трайко получава. Топка за Академик Благоевград. Пламен Дончев, трябва на пробив Дончев, подава към Костов, той стреля от тройката, пропуска там, обаче взима борбата Георги Станков, нарушение на Ангел Ташков срещу него и два наказателни удара. Смяна стана на домакините, Владислав Шоранов заменя Иван Руньов. Танков извежда своя отбор напред. 66 на 65 за Академик Благоевград. Почни при втория си опит. 67 на 65 за Академик. Последни 2 минути на тази среща. Неточен пас сега на Владислав Шоранов. Е добрата защита срещу него. Възможно за Академик да поведе с още повече. Трайков към Костадин Костов, той към Антони Илиев. Антони Илиев, крачки направи Антони Илиев, отвъзна се. Сенсара Лиски знае стопката в предно поле. Към Саралиски. Саралиски към Ташков. Той успява да изравни отново резултата. Минута и 20 секунди. 67 на 67. Трайков от тройката. Пропуск. Борба за Пламен Дончев. Той е сам. Няма да стреля. Георги Станков. Към Костадин Костов. Нарушение на Антонио Николов срещу него. И два наказателни удара. Ще изпълнява Костов. Смяна стана
Казино Капитол Спартак МВР с седми номер. Прекъсване в крайна сметка взима Красмир Търгоев. Седми номер Кристин Делчев, 12 Боян Тенев ще се появят в игра. Остават Владислав Шуранов, Асен Сарлиски и Вучков. За Казино Капитол Спартак МВР няма смяна в състава на Академик. Костадин Костов има да изпълнява два наказателни удара. Сега при първи опит. Минута и 6 секунди има до края на тази среща. Точен Костадин Костов. Сен Сарлиски. Пак той изкара топката в предно поле. Боян Тенев срещу Никола Трайков. Пропуска, след което нарушение на Ивайло Вучков срещу Костадин Костов, който отново ще застане на наказателната линия. Пак бележи безгрешене. Шести пореден успешен наказателен удар за него. Шуранов с топката. Пазвам добре от Пламен Дончев. Ивайло Вучков. Вучков. Нарушението е на Антонио Илиев и два наказателни удара ще изпълни Асен Сарлиски. 39 секунди има до края на тази среща. Не, нарушението срещу Вучков. Сарлиски трябва да изпълнява, разбира се. Илиев бе доста далеч от Вучков. Точен Сарлиски. И при втори опит вкарва. Костадин Костов. Подава на Никола Трайков. 30 секунди, 15 за атака. Трайков с топката. Никола Трайков към Антон Илиев. Той стреля в последната секунда, атаката пропуска. Изтече времето. 24 секунди в нападение. Две точки при нас за Академик Благоевград. 14 секунди има до края на срещата. Прекъсване за Красимир Драгоев.
Благодарение на прекъсването. Заето от казино Капитал Спартак МВР. Шуранов бърка при паса на Тони Лев от края на топката. След това той бе фаулиран от Боян Тенев. И Антон Илиев ще застане наказателната линия. Припуска. Илиев, 8 секунди има. Точен е при втори опит на Антон Илиев. Три точки при нас за Академик Благоевград. Блокира сега Никола Трайков с тревата на Владислав Шаранов и така. Този матч завършва с успех на Академик Благоевград с резултат 72 на 69.